Здравейте, казвам се Симона, на 20 години съм и уча педагогика. Вярвам, че детето е цяла вселена, в която се случват най-различни и красиви и интересни неща. За мен е важно да намеря път към тази вселена и да създам най-специалната връзка, която би могла да съществува, да се изгражда и да се надгражда. Готова съм да извървя колкото са нужни километри, за да достигна същността на детето и да постигна положителна съвместимост. Обичам да пея и да танцувам, защото е изкуство и защото зарежда. Мисля, че чрез играта могат да се случат множество вълшебства и се описвам, така последно казано, като емоционална, спокойна, понякога притеснителна, търпелива и обичаща личност. Искам след време да си имам своя детска къща, занималния или арт ателие, а защо не и трите.